Генералният секретар на Организацията на Обединените нации Бан Ки Мун призова страните по света да направят нещо повече за иракските цивилни, които избягаха заради настъплението на ислямистки бойци в Ирак и потърсиха убежище в отдалечен планински район. На пресконференция в централата на ООН Бан Ки Мун отново приветства назначаването на Хайдер Ал-Абади за премиер на Ирак и го призова да състави правителство приемливо за всички кръгове в иракското общество. Още по темата Филип Данчев. Арабската лига и Саудитска Арабия приветстваха номинацията на Хайдер Ал-Абади за нов министър-председател на Ирак, съобщиха France Press и Reuters. Генералният секретар на най-голямата панарабска организация Набил Ал-Араби пожела в комюнике на Абади да успее да формира правителство, представляващо всички съставни части на иракския народ. В поздравителна телеграма, изпратена на Абади, саудитският крал Абдула пожела възстановяване на единството сред иракчаните и постигане на сигурност, стабилност и развитие. На пресконференция в Джеда, саудитският външен министър принц Сауд Ал Фейсал също изрази задоволство от номинирането на Абади, който трябва да застане на поста на мястото на Нури Ал Малики, чиято политика е критикувана от Риад. Саудитското кралство открито обвини шиита Малики, че е довел Ирак до ръба на пропаста с политиката си на изключване на сунитите. Днес е последния ден от тридневното примирие между Израел и Хамас. Непреките преговори между израелци и палестинци в египетската столица Кайро продължават в опит за намиране на трайно решение. Египет предлага да бъде домакин на дарителска конференция за възстановяване на ивицата Газа, съобщи висш палестински представител, цитиран от France Press. Палестинската страна още не е дала отговора си, допълни източника, пожелал анонимност. Редовната среща на дарителите на палестинската автономия е предвидена за 22 септември в Нью-Йорк, посочва още France Press. Сегашният конфликт продължава повече от месец, загинали са вече над 1900 палестинци. На 89 годишна възраст почина легендарната американска актриса Лорен Бакол. Освен в киното, тя участва и в постановки на Бродуей. Носител е на наградата Тони за изявите си на сцената, а през 1996 година получава Златен глобус и номинация за Оскар за участието си във филма "Огледалото има две лица" като поддържаща актриса. Включена е в списъка 100 години 100 звезди на Американския филмов институт на 25-то място. Има син и дъщеря от брата си с друга холивудска легенда Хъмфри Богърт. Актуална валутна информация към 7 часа тази сутрин. 1 евро се разменя на международните пазари за 1.3365 долара. Курса на Българската народна банка за долара за днес 1.46548 лева. Припомняме си акцентите. Еврокомисаря Кристалина Георгиева ще се запознае с ситуацията в Мизия. Съединените щати увеличиха екипа си от съветници в помощ на Ирак. Египет продължава усилията си за постигане на траен мир в последния ден от тридневното примирие между Израел и Хамас. Сутрешния осведомителен бюлетин представи Маргарита Дойчинова. Програмата ни можете да слушате или пък да четете и в интернет на адрес bnr.bg. Добро утро на Анна Дякова. Да чуем какво ще е времето до края на деня. Добро утро. 17 градуса е сега температурата в София, 948 хектопаскала атмосферното налягане, относителната влажност на въздуха 90%. 16 градуса беше в Кюстендил, 17 в Казанлък, 18 в Благоевград, 19 в Пловдив, Видин, Гоце Делчев и Кърджали, 20 в Велико Търново, Плевен, Ловеч, Добрич, 22 във Варна, Русе, Враца, Монтана, Разград, Сливен и Сандански, 23 в Бургас, 24 в Силистра. На връх Мотола е 9 градуса, връх Ботев 13, Черни връх 14, Моргас 17, в местността Рожен 16 градуса. Днес времето ще е слънчево и горещо, почти тихо, максимални температури между 33 и 38 градуса, в София около 33. По Черноморското крайбрежие температурите ще достигат 30-33 градуса, температурата на морската вода е 27-28 градуса, в планините също ще е слънчево, топло, с температура на 1200 метра до 27 градуса, на 2000 метра до 19. Вятърът по билата ще е слаб, предимно от югоизток.
съобщи информацията е прогнозата за времето на Националния институт по метеорология и хидрология в Израел.